Здравейте отново, Prime Time продължава. Какво се разбраха част от земеделците с властта, коментираме в следващите минути с Симеон Караколев от Националната овцевъдна и козевъдна асоциация, една от организациите, които тази седмица подписаха споразумение с правителството. Здравейте и добре дошли! Здравейте. Господин Караколев, да започнем от там, откъдето приключихме с господин Зоров. Той казва, че министъра на земеделието създава разделение в сектора. Така ли е от ваша гледна точка? Ми, сега какво да ви кажа? Разделение в сектора е имало винаги. Аз не помня, поне под последните 20 години, този сектор е да е бил обединен. Т.е. винаги е имало групи с различни интереси, с различни виждания. В крайна сметка, нали не очаквате от 200 браншови асоциации да има, а и то без да има ясни законови правила, да има някакво единомислие. А защо не се подкрепяте? Нали е целта ви е обща? Да има подкрепа за българското земеделие и то да се развива. Какви интереси толкова ви разделят? Финансови ли? Ами, веднага казвам в а, споразумението, което ние разписахме и с което започнахме още преговори с ясни искания, а, не срещна подкрепата от въпросните колеги. Просто причина, че те искат а, тавана, който към момента е по европейски регламент от 280 000 евро, а, да се увеличи. Това по помощ ли Точно така. Uh -huh. Те искат да се увеличи. Ние казваме, че към момента няма подобна нормативна рамка за да се увеличи. Той е, че ние нямаме нищо против, Тоест, защото тези пари, в крайна сметка, ако има механизъм, по който да бъдат раздадени на съответните бенефициенти. Защо не? Ема, ето господин Караколев казва, някои, Зоров. господин Зоров казва, някои производители са достигнали този таван още през 2022 година. Миналата година не са получили нищо. Тази година няма да получат нищо. Това справедливо ли е, докато други производители получават? А, мога да кажа само, че специално в животност има около 20 000 са т.е. с плодове и зеленчуци, ако не сложи всичките сектори без зърно производство, бенефициенти по украинската помощ са около 35 хиляди. От тези 35 хиляди украинска помощ не са получили миналата година 80 човека или 90 Тоест... тоест господин Зоров лъже, така ли? Не, не той не лъже, е по-скоро, нали, тук говоря с факти, с цифри. Mm -hmm. Тоест не са получили 80 или 90 човека, тоест те са извън обхвата на тези 35 хиляди, защото той визира най-големите. Да, наистина, при тях са фокусирани на най-много производство и съответно те са освоили тези средства в рамките на първата или втората година. Но тук коментираме за целите сектори. Mm -hmm. нали, аз ви казах какви са фактите, 35 хиляди са получили, 80 или 90 човека не са получили, така е. Факт. Кажете сега какво се разбрахте конкретно вие с управляващите и ясно ли е колко точно средства ще бъдат получени? Това, което ние поискахме в самото начало, в финансовията си част, беше ясно. За всички сектори без зърнопроизводство, ние искахме да се запазят същите ставки, които са били изплащани 22-23 година. Това го постигнахме. Тогава имаше по 426 милиона на година за тази украинска помощ. На годишна база, от да. които се изплащаха 178 милиона на първи транш и съответно същата сума на втори транш. Uh -huh. Тази година с изчисленията, които са направили министерството, са казали, че да, те могат да подсигурят същите ставки. За нас това е важно. Тоест, ние не сме тръгнали с конкретен бюджет. Ние държахме да има конкретни ставки, защото този бюджет тази година може да не е 178 милиона, може да е 171, може да е 165. За нас това не е важно. За нас е важно фермерите да получат това, което са получавали 22-23 година. Ще го получат. В законодателната част няма как да говорим за политики без закони. Въпросните 7 или 8 закона, които ние сме а, упоменали и в момента се работи по сроковете за тяхното изпълнение, са закони, които са жизненно важни за устойчиво земеделие във всеки един аспект на селското стопанство. Без такива закони не може да се работи. Какво и конкретно няма... трябва да се промени? Много неща. Давам пример, примерно в закона за животноводите, което касае. В закон собствеността е полза на земеделските земи се правят е, смяна на методиката на разпределение на пасищата, примерно за животноводите, защото в момента е направена така, така работи закона, че един животновод от 100 км може да има пасище на 100 км, откъдето е, са неговите животни т.е. да наема пасище в друг обект, в друго село, в което нямам никакви животни и да получавам субсидии за него. А живота, който е там, да не може да се добере до пасеща. Това са големи несправедливости. Също така с приоритет, че може животновъди и прожители на плодове и зеленчуци да ползват земя, обработваема от Държавния поземлен фонд, приоритетно. Зърнопроизводителите получи, ще получават ли тази година от тази украинска помощ, защото през миналите две години те не получаваха? Да, съобразно данните на Национален статистически, статистически институт, зърнопроизводителите тази година регистрират загуби. А, тази загуба върва в различни граници. От 20 до 40-50 лева на декар минимум върва тази загуба. Съответно, това, което ние се споразумяхме с правителството, зърнопроизводители до 3000 декара, ще получават по 20 лева на декар. И няма да трябва да доказват това, че да, загуба с това справедливо ли е? Да, Едни защото... да не доказват, други да доказват. Защото загубата е доказана Националния статистически институт. Защо трябва да доказват? Тоест, Националният статистически институт е и технологичните карти, които са на лице в Министерството на земеделието, ясно са доказали загуба. Тоест, защо е нужно тези малки, тук е между другото горе за 90, около 90% от зърнопроживените стопанства в България са до 3000 декара. Тоест, за тях безусловно е доказано, тъй като на тях основен прието е, че основно... Те получават е... и най-малко субсидии, защото, защото имат най-малко Точно така. Ето за това е прието, че за тях трябва безусловно да има подпомагане. От там нататък всичко става с едни специални таблици. Так, защо го казвам? Защо таблици? Една част, да не казвам колко голяма е тази част, от зърнопроизводителните стопанства имат, освен зърнопроизводство, и други странични бизнеси и доходи. И нормално е от един, ако губиш, другите те подпомагат. Тоест, другите бизнеса са ти на печалба и в един момент крайният резултат обаче за твоята фирма, която в повечето ще е една, нали, може да не е загуба. И в крайна сметка ти на база на това да от е да отпаднеш от подпомагане. Затова е прието на база на тези таблици те да доказват своите разходи. Много ви критикуват, че а, сте излезли на протести за едни пари и когато тези пари се отпуснат от данъците на всички нас, вие се прибирате доволни, няма трактори по улиците, няма протести, всичко е решено, пък законодателните промени, които всички ги искате, остават в едно бъдеще неопределено време. Каква ни е гаранцията на нас, че след като сега се съгласяваме косвено от данъците си да даваме пари за загубите на земеделските производители, след няколко месеца няма пак да има блокади по пътищата? Точно за това с, в споразумението е заложен законодателен пакет. Той, Той беше е заложен и есента? Не, есента нямаше законодателен пакет. Есента беше основно финансов пакет. Това искам да подчертая много дебело, защото сега в момента е заложен законодателен пакет. Това са закони, които от години някои от тях стоят на трупчета а другите първа трябва да видят бял свят. Така че а, всички сме си, колеги сме се обединили от камерата, основно сме се обединили около това, че тези закони са на всяка цена нужни и то не е след година. Те са нужни в рамките на сега ги, така как да кажа, а, правим график за тяхното изпълнение и в рамките мисля, че най- дори най- последния закон трябва да влезе до два месеца. А ако не се изпълни този график, ще излезете ли пак на протест? Да. Т.е. тук категорично трябва да е ясно. Ние много държим законите да бъдат вкарани, гласувани, приети по начин, по който те ще облагодетелстват земеделските положители. В смисъл, приемайте облагодетелства дадат устойчивост. Добре, ще проследим дали ще протестирате и за това. Престои ротацията след по-малко от месец. Каква е вашата оценка за работата на министър Кирил Вътев, чиято оставка искат други ваши колеги? А, за 7 месеца или за 8, 8 месеца да, трудно може да дадеш оценка за едно политическо ръководство. Аз мога да кажа, че те имат и силни и слаби страни. А, има принципи, които те следват. А, това е принципа да не се, как да кажа, да не се залита по кресливите, а, по тези, които най-много викат, а в същото време представляват най-малко хора. Това е, между другото, един от законите, за които ни много държим да, и да намери своето място на бял свят най-накрая, защото аз пак ви казах, 200 браншови организации на България и всяка една казва, ние представляваме еди кои си, еди кои си. всички са представители на национално ниво и всеки са сърди, че не го приема министър председателя и е това е резултата от всичко това. В един момент обаче се оказва, че тези организации или поне голяма част от тях обслужват единствено само личните си интереси на председателя. Тоест трябва да има закон за браншовите организации в сектора. Да, или най-малко нормативен акт, който да регламентира тези браншови организации. Давам пример в строителството. По-малко строителни фирми ли има в България? Не, напротив. Но те имат строителна камера, само една. И там е ясно регламентирано всичко със закон. Трябва ли господин Вътъв да остана министър и след 6 марта? Защо не? Вие сте съгласни а, да Аз казвам, защо не? Тоест, е, е, това нещо първо, че го решават е, самите партии, които са го излучили. Е, това го решават е, вероятно, правителството, което към момента си, доколкото знам, аз имат много добро разбирателство помежду си. Вече за министрите, там вероятно ще трябва да има някаква ротация, според мен. Дали изцяло подмяна или някой за не е подходящ на тази позиция, трябва да отиде на следващата. Но все пак това си е преценка на министра. Той работи с тези заместник-министри. Тук трябва да кажа, че е много важно как работи заместник-министра с бранша. Заместник-министра е връзката на бранша. С министъра, а не директно министъра. И на финала господин Зоров каза, че във вторник тяхната част от сектора, която прекратява очевидно протестите от утре, той съобщи в нашия ефир, има среща с министър председателя Николай Денков. Очаквате ли да постигнат гласи? Аз не виждам, първо не виждам академик Денков след тази среща да вземе оставката буквално на ВТФ. А след това не виждам пък министър, председателя да каже, ще ви изплатим тези пари в нарушение на регламента. Точно не очаквате да постигнат не виждам. Да, принципно от тези две искания аз не виждам кое би се случило. Благодаря ви за разговора. Аз също. Симеон Каракаолев, съпредседател на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация, беше мой гост. Продължаваме след минути с водещите теми от света.